Ето и тук с втората част от клипа на Hypixel. Саймън казва. Добре, ще изиграем още една игра. Не знам, сега ще спирам на пауза, когато чакаме да се съберат хора, защото нямам памет. Ето, сега ще спра на пауза и ще продължим след малко. Така, играта започва след 15 секунди. Станават 10. В смисъл в чата пише за 15, може да става много малко. Почваме. 3, 2, 1, старт на гейм. Добре, дай да видим сега какво ще направим в този епизод. Дайте да видим по-точно. Клик flower. Кликнах. Не съм първи. Нищо. Кликнах, нали? Пак ще спечеля. Не съм последен. Защото ако телефонът ми звън да скоро, защото мама ще се пребра скоро от работа, ще спра клипа. И естествено ще пусна после пак, но на пауза ще го спра. И я спечелих. Знам, не играя никакви интересни игри. Това според мен няма да е много интересно на никой. Но, какво да се прави? Много познах. Кой не го знае, той има парта е супер бърз. Обикновено го цел, но джопа в дъгетки. Оп. Стана, бе. Без стрес. Спечелил съм, супер. Значи успях. Бум. Такова някаква розова. Дан да TNT. И то. You want the minigame? Yay! Да не слагам, че какво ще правим някакво друго гопче. Има едно такова. Да не слагам, че... Готва? Фет колбос. И was the minigame. Кой да се прави. Сега започваме. Какво? Видях? Don't please box. Добре. No, please one box. You want the minigame? Супер! Йоло! Малко йоло. Какво? Не дам тинти. Това беше нещо добро. Е така. Имаме гейм. Добре. Сега нещо ми зарежда явно. В смисъл трябваше да посмотрим горе. Какво е това? Кое е служа? Go chest plate. Оп. Go chest plate. Go chest plate. Go chest plate. Това. Добре. Все още съм тук долу. Явно, че няма и къде да ме пази горе. Добре. Какво е? 7-7. Добре. Добре. До тук ще приключа днешният епизод. До нови хареса. Ако е така, дайте лайк бутона, струшете лайк бутона и това е. Абонирайте също за мен и ме дисконектнаха лад. Добре, както и да е. Прекрасен край на клипа, но това е. Също може да почна да качваме на други, на други мини-игри, на други сървъри. Между другото, само да споменам, IP-то и порта на сървъра ще бъдат в описанието. Чао! Ще се видим в следващия клип, който ще бъде утре, качен или от други ден. Довиждане!